can't control me. Не ношу в магазин за лед. Let's dance. 12 случая, той е един камък, но аз съм взел два такива, съм ги стикал. Тъй като ми заплати, но е по-удобно, като са по-големи. Тъй като вече по-високи гърдове съответно стават по-скъпи и така. Това са 12 хиляди. Тези малки музеи са удобни за малки. You can't control me. You can't control me. Let's dance. Равно малко мисъли, тъй като не разполагам с перфектна техника. Буквално долната част, където е полиран вече до така степена, може и още малко с другите камъни. След това вече трябва буквално да бръсна. Ето се отстранява. You can't control me. Ще разстранява като с домашни тръби, никакъв проблем. Ето, нарочно го правя бавно да се вижда, че може да реже. Не съм замах. Може да се замах. Никакъв проблем. Продължаваме. Let's dance. Тук ще използвам грип 15, което е доста ситен. Пак за 30 секунди. Да видим до каква степен може да се наточи обикновен нож от лекоч. You can't control me. Let's dance. Преди точи, цял всеки път става по-добре и по-добре. Беше мина на 25 000, те стои един малък камък, но след два ги направих, като съм благодарен, защото ми заповетвам да си взема два малки, да ги се извам. Айде малко, ще капнем. 25 000, макар че е хубав функционален, но се усеща много вечера вече с гриповите. You can't control me. You can't control me. Let's dance. Къде на това место колана, колко се предава. Let's dance. Малко пасно. Така да кончаме. You can't control me. Let's dance.
дори обикновен нож от леч. Може да се наточи до бръсване. Идеално поставено, което оставам по 4 лева. Паста следеше твърда паста за полиране. Ползва се нормалния професионална цел, но в случая го ползвам за полирането вече на ножа и да се достигне перфектната гъстота до допълнение на колана след това. Run slowly in the dark light. Run slowly in the dark light. Run slowly in the dark light. Run slowly in the dark light.